Къде отиваме, Нади? И ние къде сме? На динозаврите. Трябва да нарисуваш, ево. Ние сега тук рисуваме, правим ние рисунки, после отиваме там на екрана и влизат в играта. Нашите динозаври. Айде сега да видим там, що ще стане. Слагай го. Аз ли да сложа моето първо? Добре, и това слагам моето, тук пише. Слагаме го тук е така и сега тук трябва да чакаме. Мислям, че това е твоето. Не е това, Надя моето. Ето го, Нади. Айде сега слагай твоето. Браво. Ето го моето. Нади. Горе-долу. Дръж малко тото. Дали са станали вече много? Ето го и на Нади. Ама името излезна много малко. Същото е, твоето излезна същото, виж. Сините крака, червената опашка. Виж, дали са заедно, виж. Моето и твоето заедно. Окей, хвърли ги там в коша. И давай да отиваме на там. Тук има динозавър. С тези четки чистиш кокалите. Що? Харесва ли ти? Това взимаш и така правиш. Чистиш ги. Това е голямо. Да. Виж колко голямо е, бе. Да, бе. Айде да ходим натам. Айде натам. Те не се изтежат. Давай да ходим на големите динозаври, да ги снимаме. Вижте каква голема опашка има и се движи. Защо сте? Това видели как падна? Виж. Виж какви зъби има. Топи. Виж, тук има снежни човеци. Виж колко има. Като гумено е такова. Там, айде. Давай. Давай. Не се бой, ма!
Давай, иде. Неква лудница. Давай. Дай камеру. Ой. Там ли? Айде, давай. Не се бой, това се люля, давай, оно мене ме издържа, давай. Ходи. Виж, Наде. Обърсиш. Давай. Ева да стреляме. Вземи една топка, вземи от една топка. Топа не работи. Е, тук, ево. Сложи го е тук. Обаче не е с тези топки, Наде. Мушни си ръката, от тези топки вземи, от тези. От тук си мушни ръката. Я, ходи там, ходи там. Ходи там на другото. Там ходи, Наде. На другата дупка, там има много. Айде, ева, тук, това не работи. Тук изстреля по топката. Там къде е сърцето. Давай. Давай, слагам. Бегам. Браво! Пак стреляхме малко. Първият опит не ни беше успешен, а после беше много успешен. Внимавай. Баща ми може просто така да направи. Да, просто мога да го прескоча. Дай. Тук как ти е много за тебе? Може ти направиш тук? Ке мога, давай. Давай. Натам ли искаш да ходим? Или крака. Я даси крака, сложи го тук. Да, добре, Давай, Нади. Давай. Нема на мъж. Ке мога? Шнаха си тук. С главата надолу. Къде отиваме? Горе ли? От тук, отдолу. И се върви нагоре. Аз тук няма да мога, ти сама. Ке се заклеща тук. Тук няма на ходиме тук. Ево да ходиме и натам, ай. Тук това е много интересно, не? Давай едно огледалата. Оп, сори. Охо! Уау! Нади! Come. Нади! Бързалката е там, да. Откъде се качиха? Заради тебе. Давай.
Давай, ходи. Давай. Ух. Чекай, аз да се пусна и да те снимам. Го! Давай. Големи сте краката. Добре, остави го, бе. Виж динозаврите. Тя са лоши, щом са затворени тука. Виж кой има. Тя хапат. Не, той е ка. Ака ли? Виж, това се движи, това се събуди. Дава, Ради! Бегай, че като хапат, ма! Изпаши ли си? Харесва ли ти тука? Не, на то, на динозаврите. Харесва ли ти? Айде, ставай, Наде! Леле, къде си, ма? Айде, чао! Аз си бегам, Наде. Излизай, ма! Излизай! На 3 излизай! 1, 2, 3! Целата излиза! Айде, ма, стани! Кисаки дойдат другите деца и ти скочат на главата. Размърда се! Уигъл. Чорапите станаха супер. И видиме, не знам. И видиме. Здрасти, Нади. Как беше там горе? Беше хубаво и не хубаво и не можехме го... Много е малко времето. Само 10 минути е, мисля. Само 10 час и 20 минути. Да. Ама много бързо ти мина времето вътре. Иначе, доволна ли си по принцип? Да, от едния по-късно дойдешме, да. Иначе, харесва ли ти вътре? Като динозаврите, колелата? Не? Само колелата и сам къде посилахме и... А парзалката? Да. И парзалката какво? Това беше от нас. И може утре да се снима видеото. Да, ще се надяваме вече, че много видеа се събраха. 3 видеа вече станаха. Не, да видим да ги качиме. И аз утре ки правим видео са малки неща ми ще... На работа. Окей. Ciao. Like and subscribe and comment and share.